Изключително щастлив съм, защото една моя мечта, която бях споделил още преди година, започва вече да се сбъдва. Бях казал, че искам да създам най-голямото комюнити в България, което да обединява хора, които искат да се занимават с търговия на финансовите пазари и да получават стойност, да могат да комуникират помежду си и всичко това да е напълно безплатно, а не обвързано с някакви курсове, продажби на книги и подобни неща. Тогава бяхме може би 100 човека. Сега вече сме над 770 и съм убеден, че скоро ще сме над 1000 човека. Още по-щастлив ме прави обаче това, че хората виждам как почват да осъзнават материята, започват сами да си споделят сделки. Дори аз имам ситуации, в които когато съм в движение и не съм пред компютъра, виждам какво качват в анализите и влизам в сделки на база това, което качват хората в комюнитито, а не само уповавано на моите разсъждения. Аз продължавам да се опитвам да давам стойност, като търгувам на живо всеки ден, правя обучителни материали, опитвам се да пресъздам на новите хора всичко, което е в главата ми, но със сигурност, когато сме заедно, повече хора, нещата се получават страхотно.